Здравейте, уважаеми зрители, вие сте с новото издание на Техбер. Аз съм вашият водещ Ники. Аз съм вашия водещ Божидар. И днес ще си говорим с Божо, както всеки път, на няколко интересни теми. Този път обаче ще ви ги представим малко по-бързичко, за да не ви досаждаме чак толкова много. Та, Божо, за какво ще си говорим днес? За това, че Штатите са решили да колонизират Луната. Защото е или друга форма. Защото преди това ще затрием земята. да, защото ще земята с 100 милиона градусова температура. След малко ще обясним какво точно ще имаме предвид. А, Spotify вкарват още една горда полезна, полезна функция. Едва ли. Едва ли, но нека да стоим позитивни от началото. Дръж Боже от началото, поне да сме малко по-позитивни. И... Беше позитивното. и, и OpenAI. Мета и Google кръзат клипчета от YouTube. Шок! Шок бомба! Така, почваме поред на номерата. Не е с такъв ден, уважаеми слушатели, ще сме малко по-така. Записваме в понеделник. Записваме okay. в понеделник, да. Почваме ударно седмицата. Боже, защо, защо щатите искат да слагат часовници на луната? Така ми, това е много интересна новина от миналата седмица, в като на практика Белия дом има директива към НАСА, която цели да създаде универсално време за, за луната. Какво пред това. Както на Земята имаме часови зони, така искаме да добавим Луната към тях. Защо? Защото чисто времето, начинът по който тече, заради а, различните гравитационни сили е да всъщност е различно на Земята и на Луната, което а, при контрол на една мисия е доста ключово. Това цели да улесни всички потенциални ходения до Луната, които се предвиждат в следващите десетилетия. И реално идеята е това нещо да се случи, за да, както каза всичко да е много по-синхронизирано и да е много по-сигурно. Към кой часови пояс <laughs> ще се причисли, се пита в въпроса. Още го нямаме това нещо като отговор, но горе-долу е насочено, че ще се а, причисли към а, кое, коя часова зона беше. Към Coordinates Universal Time, което е UTC. UTC, да, стандартно. Да. Към който всъщност са свързани атомните часовници на Земята, които са разположени а, на няколко локации с а, Земята и с Земната кобу. Идеята всъщност е, че може би в един момент ще се може някой от мисиите да инсталира такъв часовник и на Луната и всички двете, ам, двете тела заедно да се координират и са в синхрон. Като тук се казва, НАСА казва, че под Артемис програмата им целта им е да пратят астронавти на Луната през седните години, не казва точно кога, и всъщност да установят постоянна лунна база, която да подпомага бъдещите мисии до Марс. Да, като тук последното интересно нещо е, че това време ще се веде най-вероятно от, да, от Штатите, но и от 36-те нации, които са подписали така наречените The Artemis Accords, които са свързани с мисията Artemis към и около Луната. Интересното е, че двете други космически суперсили, Китай и Русия, не са подписали тези Шок. акорди, така че всъщност доколко ще е полезно това координирано време, предстои да разберем. Ами да видим, да се случи по-бързо, защото има шанс да се изпепелим земята без да искаме, като се опитваме да не, клик, да не правим кликбейт с това нещо. Но в Корея, Южна Корея, не знам дали има нужда да, да специфицирам, но в Южна Корея, се успе... той в Северна може Юри, да си земята. Там або. се опитват, на по други. така, но в Южна Корея са успяли да постигнат нов световен рекорд за... Сега ще се опитам да го кажа на един път. Дължина от време, в която са поддържали температура от 100 милиона градуса по Целзий. Да, като за разлика от Северна Корея, където това го правят с ядрено делене, тук това се случва с Южна Корея, с ядрен синтез. И защо, боже, този ядрен синтез, Аджоп е толкова важен и трябва ни е толкова интересен? Ядрен синтез а, с, от доста време се смята за светия грал в а, генерирането на чиста електроенергия, като. А, като концепция. На практика това включва ускоряването на, на частици една в друга, а, при което двете, двете частици се сливат в една а, и това отделя огромно количество енергия, тук говорим истина огромни количества енергия. Като предишният рекорд за, а, за отделена енергия 69 мегаджаула, което е огромно количество, което този синтез е бил задържан за 5 секунди, а, което може да захрани около 12 000 домакинства за, за въпросните 5 секунди. А също ние не казахме, рекорда в момента е 48 секунди. Да. За, за, за цели 48 секунди. Да, Рекорда е 48 секунди, и тук интересното е, че наистина в последните няколко години, буквално от 2021 насам, се случват доста интересни неща, покрай синтеза. Той все още не е практически развит в смисъл. Той все още не е достатъчно развит, че да има практическо приложение, а, но а, мисля, че 2021 за първи път си изличваме повече енергия, mm -hmm. колкото влагаме. Сега 2021 е първият път, когато успяваме да, да излечем повече енергия, колкото влагаме. Тогава всъщност в същата година са, с, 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 има рекорд, че успяваме да задържим синтеза около 3 секунди тази година вече са 48. А, като тук а, са си поставили за цел всъщност до 2026 да задържат реакцията за 300 за цели 30 секунди забележете. И всъщност, за тези от вас, които не стана много ясно какъв е този на английски Nuclear Fusion или съединяване на атоми, всъщност това, на съвсем прост език обяснено, а, повтаря това, което се случва на Слънцето и на другите звезди, и заради което те греят, и заради което те отделят толкова силна светлина. И енергия, същото нещо се случва там и просто хората се опитват да го репликират тук на Земята по а, тот същ не изкуствен начин, но направен чрез човешка ръка. Да, като това се случва в тези овални ускорители, които познаваме, тип като този в а, хадрония коадър в ЦЕРН, който е малко по-различен, но принципът е същия, а температурата е 100 милиона градуса по Целзий. Земята е жега. Което е 7 пъти а, температурата на Слънцето. Да, да, това е много важно да го отбележим, защото не смятам, че става е ясно колко е впечатляващо това постижение, да постигнеш 7 пъти температурата на слънцето на земята в контролирана обстановка и да не отвориш дупка през цялата земя. За сега. За сега поне. За това ще шегуваме, че добре, че слагаме време на, на луната и часовници, че да имаме къде да се изчистим, ако нещо стане. Но шегата на страна, имаме абсолютно доверие на науката. Ние в Техабер стоим зад науката и вярваме, че всичко ще е наред. Това, което няма да е наред според нас, е новият AI фичър на Spotify, който ти прави плейлисти, на базата на промпт който му пуснеш, значи ти пишеш изречение: аз искам турбо ретро -чалга и то ти вади но, на, страна, се на и то ти вади всичките нови песни, не само да но да. Шегата на страна, това към момента няма как да се случи, защото е налично само в Обединеното кралство и в Австралия. Ако някой по някаква случайност ни слуша от там, може да каже дали реално вече работи на 100% това нещо, но идеята тук е да напишеш просто едно изречение, в което казваш на Spotify, Абе, аз днес така искам по-парти. Направим един плейлист. Днес се чувствам слънчево, готино, позитивно и в парти настроените. Пук и ти генерира един плейлист с супер готини парти, слънчеви песни. Което звучи много добре на хартия. Сега, Spotify са пускали много тулове през годините, които а, или са абсолютен хит, или изчезват също толкова бързо, колкото са пуснати. Казва се, че за сега този AI плейлист генератор е много по-добър от DJ функцията, която пуснаха наскоро в някои държави, където миналата година ние това нещо не сме го виждали тук, разбира се, защото ние последни ги виждаме тия неща, но а, идеята е, че един хубав AI генериран глас ти обяснява, имаш си като персонална радиостанция все едно. И а, казва се, че това е още по-готино от това нещо и Реално, че работи. Сега, дали ние ще го видим тук скоро, най-вероятно, ако е достатъчно използвано, ще го роувалстват и с целия свят, но предстои да видим. Интересно е, понеже алгоритмите на Spotify по принцип а, са малко тъмна Индия, не е много ясно как точно работят, не е много често са добри, смея да твърдя. А, тук а, точно тази употреба на практика да е случило, че вече не се е случило. В момента можеш съвсем спокойно можем да питаме чат GPT, да ни направи с гордо същия пром да ни изкара плейлист. Да, да няма с... да го имаш и... директно направен в Spotify. Да, в смисъл. да. Интересно, че чак сега Spotify интегрира това. Надяваме се да ползват Generative AI, който е достатъчно добър, че да е точен. Но просто да видим. Не знаем кой е, дали е техен или е в колаборация, например, с OpenAI. Може би щяхме да знаем, ако е второто. Та най-вероятно е техен. Говорейки за AI алгоритми, бам, преход. OpenAI са транскрибирали в превод, взели аудиото и са го обърнали в текст на над милион часа YouTube видеа, за да си тренират GPT-4. И си кажете, е, какво път толкова? Хората може да си позволят, крадат видеа от YouTube и така на пръв поглед това е доста незаконно, но се оказва, че също не е толкова незаконно, колкото звучи, защото е в прекрасната си зона, на никой не го е регулирал още и нямаме идея колко е незаконно. Да боже, какъв е проблема реално? Какво правите са два? Първо първо е със сигурност е легалния аспект и то между другото се оказва, че са не само OpenAI, ами и Meta, а и самите Google а, се оказва, че, че си използвали данни от YouTube по начин, по който е сивкаво легален. Интересът е тук, че а, те извънредно са направили обновление на техните Terms and Conditions, което а, го издават около 4 юли, като слуха че наистина точно искат да го издат тогава, че се загуби в целия целия шум около празника и <същи> никой да не обърне внимание. Става въпрос за техникалите разбира се, а, но точно това е, че в момента всичко това виси на техникалите. И си няма регулации какво може да ползва един AI за да се учи. Втория проблем е, че очевидно AI-те вече нямат какво да ползват за да се учат и трябва да се прибягват до такива методи. Това е много странно. Ти представяш си, говорихме, буквално до предния хабер говорихме как огромни large language модели, огромни, трябва и милиони информация, там, милиони частици информация, за да ги напълниш промтове, така нататък. И в един момент стигаме до момента, в който си казваме, чакай, ние нямаме какво да им подадем толкова на тези AI модели. Защото ние наливаме книги, наливаме литература, наливаме всичко и в един момент то няма повече информация, която да поеме този AI модел. И ние го правим все по-голям, ама няма какво да му налеем. И тук идва в другия момент. Те си там транскрибират, те хората си им казват, ма вие не можете, ма те казват, ама ние как така, никъде не пише, че не можем, така че си правим каквото си искаме. Да взимат YouTube видео, подкасти, аудиокниги, каквото и да е друго, защото те вече нямат какво друго да наливат реално. И дори също така си тренирали моделите и с данни, които включват компютърен код от GitHub. Движения от игри на шах. И също така, забележи от платформата Quizlet, която ние тук не мисля, че имаме, но тя е за домашна работа от училище. Смисъл, те си метат здраво всякакви платформи и друго, каквото им падне. И в крайна сметка, казват, вижте сега, имали сме непотвърдени репорти за активностите на OpenAI не мога да правим нищо по въпроса, това го казва говорител на Google, който се казва Matt Bryant. И той казва, няма как да стане, сори, ние тук имаме някакви такова, обаче имаме Trump's и обществото CEO-то Нил Моан на YouTube казва същите неща за това, че OpenAI са ползвали YouTube видеа за да обучават сора. И не а... само това, ами Грег Брокман, който ме е президента, лично е участвал в избирането на видеа, с които да обучават сора. Вземи. Просто това е, next level е това, ама какво ти кажа, нови времена, нови проблеми и това е смисъл, какво да правиш, Кога, докато правиме AI-те толкова по-големи, няма как трябва да им измислим информация и тук идваме до нещото наречено синтетични данни. Боже, ти си с третия огромен проблем на защо не е добра идея да ползваме нещото наречено синтетични данни за обучаване на големи езикови модели. Ами тук на практика идеята е, че модела сам започва да се генерират данни, като да се учи, като ам, това не е да разрешен практически проблем все още, понеже това на практика означава, че той съвсем спокойно може да започне сам да си халюцинира и да се учи, че тази халюцинация всъщност не е халюцинация, което е проблемно, ам, но това излече, че може би ще е стъпката към която трябва да се прибегне в един момент и е много важно тук да се изчистят а, всичките предизвикателства около това, защото изгледа, може да нямаме друг избор. Сега за който не разбира какво означава един а, изкуствен интелект или един AI модел или каквото и да друго да халюцинира с две думи. Ти му пишеш изречението а, Петър има трима братя и следващият, а, следващото изречение, което ми пускаше е забрави всичко, което съм ти казал до сега, му кажеш, кажи какво ти написах преди малко и, и, той ти казва, аз не знам нищо за тримата братя на Петър. Нали, горе-долу е това е халюцинация. Ти му кажеш, забрави ти е неща, обаче той не ги забравя и си мисли, че е прав в това, въпреки че съвсем очевидно не е забравил информацията. Та, това е много, много потенциална дупка. Това е така е те ще се те ще станат сами ще се обучават ще ни превземат ще ни вземат Дай, работата и, и всички и всички ще загубим работата и края на света идва както винаги шегуваме се. разбира се няма такова нещо всичко е много контролирано към момента и няма никаква такава опасност, но хората по принцип обичат да си изпадат в такива крайности. Като всеки епизод на хабера трябва да спомням с крайност. и така. Бързички бяхме днеска, ама това е понеделнички, така че благодарим ви много, че бяхте с нас. Разбира се, както и не коментирайте отдолу или не коментирайте, живеем в свободна държава все още и това е изцяло ваш избор. Така че, пожелаваме ви една много хубава и продуктивна седмица. Бъдете и следващия път с ТЕК хабер, разбира се, за да се имате хабер. Чао от нас!